Шумен е изправен пред нова водна криза, стана ясно по време на заседание при областният управител професор Стефан Желев. Този път проблемът идва от електроразпределение Север, които заплашват да дръпнат шалтера на ВиК Шумен заради неплатени сметки. Получихме писмо за дата на спиране на тока на 5 ноември. Попитахме какво ще правят шуменци в тази ситуация. Какво правим с водата? Каквото правихте вчера с водата? Няма да имате вода. Какво правим с водата? Но малко по-дългосрочно. Според областният управител професор Стефан Желев, енергото няма да пристъпи към тази крайна мярка. Той призова ВиК специалистите да наблюдават внимателно районите си. Вижте къде има слаби неща, слаби участъци, къде може да възникне нещо. Затова вие сте отговорници на райони. От едно няма нищо, може да стане нещо много голямо. Пропуски в кадастъра на Велики Преслав за подземната инфраструктура е един от проблемите, довел до голямата ВиК авария, която остави три града и села без вода близо 40 часа. Ние нямаме определен кадастър, за да кажем, да, тук на тия коти преминава кабел. Ние имаме една информация, че под тази маса минава кабел, ама дали е вляво, дали е вдясно. Дали е по средата, никой не може да го каже. Дарина Мартева отбеляза, че трябва да се вземе под внимание факта, че главният водопровод е на повече от 50 години. Ние като ВиК оператор си даваме сметка, че водопровода вече става сложен и опасен за експлоатация. Областният управител професор Стефан Желев заяви, че ако ВиК не стъпи финансово на краката си, няма да получим и парите за подмяна на водопровода. Идеята е държавата да увеличи своят дял в предприятието и по този начин самото предприятие да финансово да се стабилизира. За целта вече са водени разговори с министъра на финансите Владислав Горанов и министърът на регионалното развитие Петя Аврамова.